му нещо, чак тогава ще... Хайде си, Майя. Давай. Снимаш ли? Добре ли? Снимай. Ма защо го гасиш толкова бързо? Пуснах старите... Да, гаса загасна. Много му идва късно, чай малко. Ти боли ни бати звука, брат. Остай го, не дай да газ, остай го. Чай ще падне някакъв дърво от този муж. Продължаваме. Давай! Трето падане.